В момента управлявам, сега е 2013 година, в момента управлявам 2014 година Mercedes-Benz, който сменя камерите както задна камера, така и предна камера. В момента ми дава чертеж и траектория, къде аз мога да завия, като тази траектория се мести постоянно. В левия дисплей може да го видим. Даваме... Това е класа AMG 2014 година, както казах. Значи много сме далеко, бати. Много. Ето в момента ми дава траекторията, по която аз мога да завия. Колите около нас само Mercedes. Камерата е нискодолу. В левия екран имаме камера, която дава поглед отгоре, къде можем да завием. Значи страшна работа Mercedes. Карам за Exchange. Много е комфортен автомобила. Волана е страхотен. В момента е тъмно. Не, е страшна работа. Само че аз къде трябва да оставя тази кола? Сменям камерата. В момента въртя волана. Като въртя волана се върти и траекторията, която аз мога да направя. Включвам задна. Включвам задна и колата ми казва дали мога да мина. Това е за днес.